Здравейте, прекъсваме програмата с извънредна емисия новини. Включваме се от парламента, където виждаме, че са се събрали всички депутати от ГЕРБ, които говориха до този момент. Чакаме изявление на Агенцията за съвместно управление, начело с лидерът Росен Желязков. Все още не знаем какъв ще е отговорът, но по неофициална информация, повтарям, неофициална, това, което успяхме да разберем, е, че най-вероятно кабинетът Желязков ще подаде оставка след редицата големи стачки и протести, които се проведоха в цялата страна. Очакваме да видим какво ще се случи, но за това какво е присъствието на всички представители на медиите, които виждаме тук в момента. Очакваме брифингът да започне след няколко минути. В този момент пристигат съветът за съвместно управление и премиерът Росен Желязков. Добър ден, уважаеми представители на медиите, уважаеми колеги народни представители. Нашата коалиция се събра, обсъди настоящия момент, предизвикателствата, пред които сме изправени, и решенията, които отговорно трябва да вземем. Ние нямаме съмнение, че на предстоящият за гласуване вод на недоверие правителството за 6-ти път ще получи подкрепа и вотът на недоверие няма да бъде успешен. Независимо от това, за нас решенията на Народното събрание имат смисъл тогава, когато изразяват волята на суверена. Затова и въпроси за легитимността и други теми се обсъждат през последните дни. Нашето желание е да бъдем на нивото на това, което очаква обществото. Дали самото общество, дали гражданското общество осъзнава предизвикателствата, които самото то, а и ние като функция на това общество сме изправени, това е друг въпрос и той предстои да бъде анализиран в бъдеще. В настоящия момент, както и Конституцията повелява, така и както политическата логика повелява, властта произтича от суверена, това е гласът на народа. Не случайно са казали римляните Vox Populi, Vox Dei. Ние, както заявихме нееднократно, чуваме гласа на гражданите, които протестират срещу управлението. Чуваме го осъзнато. Затова и трябва да бъдем на висотата на техните искания. Техните искания са оставка на правителството. Това е настоящия момент. За оставката глас издигнаха и млади, и стари, хора от различни етноси, от различни религии. Затова тази гражданска енергия трябва да бъде подкрепена и трябва да бъде поощрена. Това го заявих и вчера пред министрите от кабинета, това го заявявам отговорно в момента. Трябва да бъде поощрена, защото пред света стоят много предизвикателства и отстояването на демокрацията е едно от най-големите предизвикателства пред всеки един осъзнат народ. Затова и ние трябва да пазим достиженията, за които всеки един от нас, моите колеги, които са зад мен, сме се борили през тези десетилетия. Какви са предизвикателствата? Този кабинет дойде като функция на сложна коалиция между партии разнородни по своята политическа природа, история и същност, но обединени около целта и желанието България да продължи по своя европейски път на развитие. България да бъде част от онези европейски държави, за които еволюцията на вековете е доказала, че могат да изградат най-справедливия и достоен съюз в света, европейския.
Част от това предизвикателство да бъдем на висотата и водеща европейска държава беше да завършим целият цикъл на нашето европейско членство, влизайки в еврозоната, така както успяхме с останалите предизвикателства. Не само. Ние обещахме макроекономическа стабилност и я постигнахме. Гаранция и доказателство за това беше оценката за това, че сме постигнали Маастрихтските критерии. Ние обещахме и постигнахме небивал ръст в приходите в бюджета. Ние приехме и ще изпълним бюджетната рамка за 2025 година. Ние предложихме бюджет за 2026 година, който независимо от своята разнопосочност и различни коментари, беше бюджет на социалната защита и придобивките, които българските граждани трябва да имат и да запазят през предстоящата 26-та година, в това число не просто запазване на покупателната си способност, а увеличаване на същата. Всичко това сякаш не можа да бъде до края обяснено или нашите политически опоненти не пожелаха да го разберат. Това обаче не е упрек към гражданите, които протестират. Защото ние осъзнаваме, че протеста беше срещу самонадеяност, срещу арогантност. Това беше протест на оценката за начина, по който ценностите, такива каквито ги разбираме в демократичния свят, се изпълняват. И този протест е протест за ценности. Това не е социален протест. Това не е протест срещу политическия опонент за политики. Това е протест за поведение, за отношение и за това то обединява в себе си най-разнородни и идеологически различни компоненти от българското общество. От тук напред обаче предстои едно голямо предизвикателство. За съжаление, това предизвикателство няма да позволи това правителство да преведе страната в първите няколко месеца на 26-та година по един спокоен път, такъв какъвто само едно правителство натрупало опит и познаваш администрацията, административните отговорности, функции и капацитет би могло да се справи. Но това сякаш гражданите го оставят на заден план. Затова и протестите и исканията трябва от тук нататък да излъчат своите автентични заявки за това как се вижда управлението на страната в прехода към избори и след изборите през 26-та година. Какъв трябва да е профилът на управлението и как ще бъдат защитени правата на гражданите, които от етични много вероятно да се превърнат в социални. Това обаче трябва да го адресират гражданите към лидерите на протеста. Трябва да излъчат своите формални лидери, за да могат те да заявят каква е тяхната визия за управлението през турбулентните месеци. И това не е просто хвърляне на ръкавицата към Асен Василев, към Ивайло Мирчев, към Божидар Божанов, към Атанас Атанасов, ако щете и към президента Радев. Това е призив за това как стъпилото правителство на достиженията на предходните може да бъде надградено от последващото. Но преходът трябва да бъде гарантиран. И тази гаранция трябва да се каже сега, преди гласуването на държавния бюджет за 26-та година. Днес чухме, че било за предпочитане да има удължителен бюджет. Ако парламентът не приеме до края на този месец Закона за държавния бюджет, Закона за бюджета на общественото осигуряване и на здравната каса, правителството ще внесе удължителен бюджет и ще изпълни този свой ангажимент. В тази връзка ви уведомявам, че преди гласуването на вота на недоверие, днес правителството подава ставка. Благодаря ви. Господин Желязков, представи оставка и за този жест рискувате ли политическа нестабилност и редица избори?
Уважаеми колеги, няколко думи от нас от Има такъв народ по отношение на събитията в момента. Спомняте си точно преди една година в поредната 8 предизборна кампания какво беше желанието на всички български граждани. Правителство на всяка цена, за да се спре хаоса в държавата и да има стабилност. Има такъв народ, имаше две опции преди 11 месеца. Да отидем на бързи 8 и 9 избори или да направим необходимите компромиси, за да се съобразим с желанието на българските граждани и да има стабилност. Избрахме второто, въпреки различията с останалите политически формации. И постигнахме исторически успех за тези 9 месеца. България ще бъде част от еврозоната, България е част от Шенген, България отстоя националния си интерес по отношение на Северна Македония. След като обаче след 11 месеца прощалите отново се отвориха, ние бяхме задължени да чуем какво мислят българските граждани и разбира се да се съобразим с техните желания. Единственият проблем и разлика между днешните протести и миналите в годините, че днешните протести бяха организирани от хора, които хвърлиха държавата в хаос преди време. Знам, че бързо се забравя. Същите тези хора пожелаха гражданската енергия в момента да замаскира тяхното мракобесно лице. И на тази база всъщност, съобразявайки се с мнението на хората на площада, не мога да приема да продължа да се съобразявам с мнението на новите бащи на хаоса. Бащите на хаоса си имат имена. Това са Асен Василев, Ивайло Бирчев, Радостин Василев, Костадин Костадинов и Велин Михайлов. Бащите на хаоса в навечерието на еврозоната ще се опитат да направят всичко възможно обществото да влезе неподготвено по този път. Какъв ще бъде ефекта? Ще го оценим всички, вероятно и по джоба си. След като искаха хаос, респективно го получават. Въпросен политически ниво. След като хората искат промяна, има демократични процедури в България. Знаете, че след 8 избора може да има още 8 избора. Тяхна е волята. Ние чухме българските граждани. И има такъв народ, заедно с колегите от останалите две политически формации. Взехме правилното решение сега. Хаосът би го избрал никой не го види. Само секунда. Колеги, вижте сега. Ясно е. Също така държа много ясно да запомните всички, че едно общество, в случая българското, трябва да взима решение и да носи последствията от тях. Така както трите партии, които бяхме в управлението, носим последствията от това да сме заедно в управлението. След като в момента няма да има правителство, отговорността не е на нито една от тези три партии от тук нататък. Мисля, че на много от вас, на много работодатели, на много синдикати, след време ще им се плаче за бюджетът, който сега няма да бъде прият. На много от вас също ще им се плаче за нещата, които може да се случат от 1 януари. Защото съзнателно предизвикания хаос води до хаос във всички нива на обществото. Но тъй като българското общество, една част от него, предпочете това, няма проблем. Ние не сме закопчани за тази власт и си мислим, че без нас света ще свърши. Няма проблем. Но отговорността от тук нататък е на всички онези, които предизвикват този хаос. За финансовото състояние на страната, за цените, които може да се случат след 1 януари, за липсата на бюджет, за липсата на социални придобивки, за това след това ще се увеличават ли данъци, ще се правят ли рестрикции. Защото същия този Асен Василев, който с мъжествения си глас пищя на площада, същия той, докато беше министър, искаше увеличаване на данъци, нещо, което ние въпреки всичко нямаше да направим. Просто искам да запомните този момент и да си спомните какво е било сега и какво може би ще се случи. И всеки един български гражданин трябва да знае, че носи отговорност за това.
Ние нашата отговорност, както сме се поели, ще продължим по нашия път, ще правим това, което смятаме, че е правилно. Оттам нататък всеки друг също трябва да носи отговорността, която му се стовари на главата в този момент, защото когато има искания, и те са така масово, те се чуват, но последствията вече от тук нататък са на тези, които предизвикаха това. Благодаря. И така, новината от последните минути. Правителството на Росен Желязков подаде оставка в деня, в който беше насрочено гласуването на 6-я вод на недоверие към него и разбира се след мащабните протести в цялата страна. Виждаме в момента картина от пленарна зала. Можем да включим малко атмосфера от там. Колеги, възобновявам заседанието, тъй като във вчерашния ден обявих, че гласуването на проекта за решение за гласуване на недоверие на Министерски съвет с министър-председател Росен Желязков ще се проведе днес, 11 декември 2025 година, съобразявайки разпоредба на член 108 алинея 3 от Правилника за организация и дейността на Народното събрание, а именно гласуването да се проведе не по-рано от 24 часа след приключване на разискванията, предвид на което ще пристъпим към гласуване. Ще ви изчета проектът на решение, така както е депозиран от вносителите, именно проект на решение за гласуване на недоверие на Министерски съвет на Република България с министър-председател Росен Желязков. Народното събрание на основание член 86, алинея 1 и член 89 от Конституцията на Република България реши: гласува недоверие на Министерския съвет с министър-председател на Република България Росен Желязков във връзка с провала на правителството в икономическата политика, довел до едни от най-мащабните протести в България. Моля, режим на гласуване. Преустановете гласуването, обявете резултата. Гласували 106 народни представители, за са 106, няма против, няма въздържали се. Предложението не е прието, предложението за недоверие е отхвърлено, вотът е неуспешен. Колеги, моля за проверка на кворума. И така по процедура все пак вота на недоверие срещу кабинета Желязков беше гласуван очаквано, вотът беше отхвърлен, а заседанието беше закрито. Сега разбирам от колеги, че от Възраждане дават извънредно изявление. Да чуем. Да ви кажа, отдавна не ми се беше случвало да се радвам за това, че не бях прав. Днес сутринта, когато участвах в Нова телевизия, споменах, че според мен правителството на наглите няма да подаде оставка. Хубавото обаче е, че нещата понякога се случват въпреки предвижданията на политиците и мога само едно да кажа: честито на целия български народ за това, че успяхме заедно, абсолютно всички, шарено на площада, без
значение кой каква идеология има, кой какви политически пристрастия има, да покажем на управляващите престъпници, че не могат да се гаврят повече с българския народ. От тук насетне остава едно единствено нещо. Бързо да се придвижи процедурата с, знаете, първи, втори, трети мандат, за да може да се организират избори, дали в края на зимата, дали в началото на пролета, на които основната цел на Възраждане ще бъде да предизвикаме колкото се може повече хора да излязат да гласуват. Независимо дали за нас, независимо дали за някоя друга политическа партия. Ако нямаме висока избирателна активност на следващите избори, мутрите отново ще си купят гласовете, отново ще изкарат някои хора да гласуват на сила и на практика ще получим повторение на това, срещу което протестирахме и срещу което протестира целият български народ вече в продължение на години, периодично, отново и отново. За да не се повтори отново същото настъпване на една и съща мотика, ще работим за това да има висока избирателна активност, ще работим за това да мобилизираме хората да излязат да гласуват. Надявам се наистина да започнем да вървим по пътя, по който Възраждане призовава и другите политически партии да тръгнат. Преосноваване на държавата, нов обществен договор, нов морал в политиката и абсолютно нов, дори ако щете, политически елит. Защото това, което през последните 36 години докара българската държава до ръба на екзистенциалния минимум на съществуването и трябва да бъде прекратено веднъж завинаги. Корупцията, олигархията нямат място в управлението на държавата. И Възраждане ще работи за тяхното пълно унищожаване от политическата карта на страната. Кои партии виждате в следващото управление? Не мога да кажа какви партии... Не мога да кажа какви партии ще влязат в следващото управление, защото слава на Бога, това зависи само единствено от българските граждани. Те са тези, които ще кажат кой ще участва в управлението. Нашата цел ще бъде Възраждане да участва в управлението, нашата цел ще бъде Възраждане да бъде първостепенна политическа сила. Нямаме диаметрално противоположни искания. Ние имаме едно единствено желание. Нашето желание е да бъде преоснована българската държава, защото тази българска държава се провали. Държавата на мутрите, държавата на олигарсите, държавата на корупционерите, държавата на хората, превърнали организираната държавност в организирана престъпност, фалира, умря току-що. Бог да я прости. От тук насетне трябва да основем нова България. Благодаря ви. Костадин Костадинов, Възраждане, дата първа започват коментари и реакции след официално обявената оставка на кабинета на Росен Желязков. Сега ще се опитаме да се свържем с Светлин Тачев от агенция Амяра. Здравейте! Здравейте! Изненада ли ви тази оставка на кабинета? Изненада ме бързината, защото ми се струваше, че това ще се случи след 1 януари 2026 година, просто защото правителството играе за история и вероятно най-вече Борисов имаха желание те да са тези, които прекарват страната, вкарват страната в еврозоната, за да могат после да го запишат като актив. Но тук ми се струва, че мащабът на протестите изигра ключова роля, защото отказ от бърза оставка означаваше тази мобилизация да продължи да се разраства и ми се струва, че правителството предпочете да избегне възможност от още по-голямо напрежение, а до някаква степен да се опита да прехвърли сега вината върху опозицията. По-скоро казвате, че може би е вид страх този ход на правителството или просто чуха протестиращите на площадите? По-скоро не искаха да се стига до по-голяма ескалация, защото това може да доведе естествено и до по-голяма ерозия в доверието към управляващите формации. Вижте, най-просто може да го кажем така. Чувствителността в обществото се изостри, а чувствителността в управлението намаля. В такава ситуация се стигна до тази оставка, защото правителството имаше целия комфорт да управлява колкото пожелае, без парламентарна санкция, но грешките и скандалите, които те правеха просто защото имаха този комфорт, доведоха до протести, искра, за която стана бюджета. Самата тема никога не съм смятал, че може да бъде искрата, която да разпали антиправителствени протести. Да, ще се върнем след секунди при вас да чуем изявление на Делян Пеевски. За да има достатъчно средства за всички съсловия. Това е нашето мнение, че България трябва да бъде социална държава и да помага на хората. За това
В момента цялата отговорност е на коалицията Сорос, ППДБ имам предвид. И само да им кажа едно нещо. Печелившия е друг и да идва още днес. Продължаваме да говорим с Светлин Тачев от агенция Мяра. Кой според вас е печелившия след протестите, след подадената днес оставка на кабинета? Няколко са печелившите. От една страна опозиционните формации имат шанс да повишат подкрепата си на едни бъдещи предсрочни избори. От друга страна ГЕРБ като водеща политическа сила и най-вече Борисов като че ли нямаха особено желание да продължават да участват в този кабинет, защото се виждаше, че има напрежение между ГЕРБ и ДПС ново начало. Това не е Борисов, който беше. Той не можеше да налага контрол върху управлението. Спомняте си, поиска преформатиране, това не се случи на практика. И ми се струва, че за него той е един от хората, които като че ли не се чувстваше удобно в този кабинет и може би искаше възможност да напусне под някаква форма. Все пак си мислех, че това ще се случи, пак казвам, след 1 януари. Разбира се, тук идва и въпроса какво би направил президента Румен Радев, защото аз отдавна говоря, че огромни протестни мобилизации, ако се случат, биха разместили политическите пластове, биха дали възможност за нова политическа сила да слезе на терена. Въпросът е дали той е готов за подобно нещо и дали има желание да го прави изобщо, защото спекулациите вече от редица колеги говорят за това нещо и въпросът е той обаче дали всъщност е готов. Да, ще видим наистина. Има заявки за това, ще видим дали е готов. Тепърва ще се завърти процедурата, която на нас ни е вече до болка позната, но да се върнем на снощните протести. Чухме и видяхме толкова много млади хора по площадите, не само в столицата, и в 10 градове на страната. Тяхното искане е не само падането на правителството, те искат изцяло смяна на политическия елит. А всъщност това възможно ли е? Реално ли е тяхното искане? През 2013 година имаше същите лозунги за смяна на политически елит. Това е един обаче процес, който не става от днес за утре. Промяната на политически елит става с смяната на поколенията. Вероятно това е една от идеите, които имат младите хора. В случая обаче тази генерация, която участва в тези протести, защото аз се разглеждам чисто хронологично, не по някакви ценностни ориентации и така нататък, защото те не са хомогенна група, показаха, че всъщност този процес започна през 2020 година. Това поколение Gen Z, така нареченото, още тогава беше на площадите и то започна този процес на трансформация. Ние живеем вече 5 години в този процес на трансформация и тези протести са част от този процес. Кога ще завърши този процес, дали ще е скоро, ние не знаем, защото през годините на няколко пъти и аз и други анализатори смятахме, че процесът приключва, но той продължава. Кога ще приключи, вече това е съвсем друг въпрос. Но интересното е, че тези протести специално се разпространяха не просто в София, защото и 2013 юни и 2020 година бяха основно в столицата. Те не можаха да напуснат пределите в голям мащаб, пределите на София. В момента виждаме недоволство в много населени места в България, и то не само големи градове, в малки населени места, като показва, че недоволството, което се натрупваше отдолу заради грешките и проблемите, които създаваше правителството, имам предвид скандали, които самото то предизвикваше, това нещо се е натрупало под повърхността и изби в тези протести. Тези протести извън столицата, имам предвид, за първи път виждаме такъв мащаб от февруари 2013 година. От тогава не е имало толкова масови протести извън София. Да, така е наистина. Искам да ви попитам според вас, от сега действащите политически формации, може ли да бъде направена конфигурация, която да удовлетвори исканията на протестиращите? Много трудно е, защото ми се струва, че сме стигнали до процес на фрагментация, в която те не могат да си говорят сами помежду си. Виждате, че управляващото мнозинство, което току-що подаде оставка, е създадено от формации, които са с различни политически убеждения. Отделно опозициите не си говорят помежду си. Те са с тотално различни
виждания, цели, понякога са един срещу друг. Ситуацията е много, много сложна от гледна точка на това как може да се сформира ново мнозинство и ми се струва, че това беше една от целите, която си постави правителството. Ето, подаваме оставка, даваме ви сега на вас, вие направете правителство, да видим дали може. Можете. Тоест, прехвърля се отговорността към опозицията. Според вас, протестиращите имат ли фигура, което да оприличат като водач? Някой, който може да ги поведе от сега действащите политици? Това е въпрос на самите протестиращи, защото това са хора с различни политически убеждения. Това не са партийни протести. Те напуснаха партийното след първия протест за бюджета и на улицата има хора с различни убеждения, леви, десни, консервативни, либерални, т.е. хора, които подкрепят различни каузи, различни цели и естествено това означава, че те припознават, а някои не припознават, различни политически лидери, как пак казвам, някои не ги припознават изобщо. Така че това е по-скоро въпрос на това хората да се научат да гласуват, да излязат и да гласуват, защото тогава те могат да покажат всъщност и това, за което имат желание да подкрепят. А всички тези млади хора, господин Тачев, ще излязат ли да гласуват при следващ вод? Това е един много сложен въпрос, защото избирателната активност се влияе от няколко неща. По принцип висока избирателна активност, говоря в много високи проценти, обикновено се случва, когато има силно поляризирано общество, което в България ми се струва, че не е чак такова, и при страни в преход, т.е. България в началото на 90-те години до към 94-та година, когато избирателната активност е над 70%. В ситуация на вече нормална демократическа политическа система, висока избирателна активност от такива измерения ми се струва трудно постижима, но все пак тя се повишава в България тогава, когато излезе нов политически субект, когато има нещо ново, което да привлече хората, които не искат да гласуват. Така се случи 2001 година с идването на Симеон Сакскобургготски, така се случи и 2009 с идването на Бойко Борисов. 2017 имаше повишаване на избирателната активност, тогава, понеже бяха въвели задължително гласуване, но дори на първите избори през април 2021 година избирателната активност, макар и да не можа да прескочи тази от 2017 и беше по-ниска, все пак беше висока за времето си, в което се случи, говорим за коронавирусната пандемия. Така че тогава се получи една сравнително добра избирателна активност, просто защото имаше нови политически субекти. Да, благодаря ви много за този коментар. Светлин Тачев, агенция Мяра.